благодатен огън за Великден и без върбови клонки за Цветница. А случаите на коронавирус у нас за днешния ден са 25. Така започваме на 9 април. Аз съм Илана Ангелова. Тази година за Великден благодатният огън няма да дойде от Йерусалим. Няма да има и върбови клонки за Цветница. Това решиха днес премиерът Бойко Борисов и Светия Синод по повод мерките за неразпространение на коронавируса, които ще се вземат за празниците през април. Поради епидемиологичната обстановка в страната и поради това, че благодатен огън е запазен от миналата година, Светият Синод препоръчва полета до Тел Авив да не се осъществи. На празника Вход Господен в Йерусалим, духовенството в диоцеза на Българската православна църква, Българска патриаршия, няма да раздава върба и цветя. Това беше едно от нещата, за което се изказаха много опасения, но ние решихме, че това не е най-важното. Най-важното е да има света литургия. Миряните ще се включват в литургиите за Великден пред храмовете при специални мерки за сигурност. Ще помагат служителите на реда. Да, има хиляди, които отиват заради традицията. Тях могат да ги призова да не отиват. Църквите ще светат, те ще се извършват литургиите, камбаните ще бият, защото те са ни спасили от робството. Упованието и силата на народа е много важен. И за моя радост, всеки един от владиката пое ангажимент. Хигиената, дезинфекцията на ръцете, маските, разстоянието, отстоянието. Свещениците в страната подкрепят по-строгите мерки. Църквите ще бъдат дезинфекцирани, а иконите почистени. Да бъдат съвестни, да спазват всички наложени ограничителни мерки. Да не се правят на герой, да, както казва премиера, да се играем на криеница, на жмичка, да бъдем съвестни, защото най-важното е това. Към случаите на коронавирус у нас, днес те достигнаха 618. Излекувани са 48 пациенти, като сред тях е и 70-годишна жена. Това съобщиха днес от Националния оперативен щаб. Общо починалите са 24. Още едно медицинско лице е дало положителна проба. Това е 62-годишна лекарка, която не е контактувала с пациенти. Завършено е и тестуването на полицаите, като двама имат положителни данни за антитела от прясна инфекция. У нас броя на безработните продължава да расте. А над 70% от фирмите в Русе не възнамеряват да се възползват от схемата 60-40. Това установи проучване на TVN. Ситуацията е аналогична и в другите градове. Работодателите смятат, че мярката е неизгодна, защото повечето от тях на този етап вече не могат да покрият 40% от дела си. Дори и да се включат, ако извънредното положение продължи по-дълго, няма да могат да възстановят работа заради похарчените средства. Преди време мебелна фирма в Русе обмисля да роботизира изцяло производството си, но се отказва, за да стимулира икономиката в региона. Ние сме направили нещо добро, като сме дали работа на тези хора, за да могат те да си останат в България, да си гледат семействата. Ние сме го направили това нещо, но то сега не се връща, защото пък ние трябва да плащаме пък голяма сума заради този голям брой служители, които имаме във фирмата. С налагането на извънредното положение фирмата се оказва с 580 служители и без достатъчно работа. За да ги запази, обмисля схемата 60/40, но след изчисления се оказва, че в този вид тя не е приложима. Все пак тези 40% се дават на служителите, които е хубаво, но те се дават без да има някакъв приход тази фирма. И съответно също другия проблем, който се получава, е точно това, че времевата рамка е някак си кратка. Нали? За 3 месеца става въпрос. Икономиката има някаква нужда от време за рестарт. Юристи казват, че именно това е и причината много фирми да не се възползват от схемата. Много браншове са на 100% спрели своята дейност и приходите им са равни на 0, т.е. ти не може да поемеш 40% от 0. И ако имаш, дори да имаш някакви свободни пари, тези средства ти ще ги запазиш, за да можеш да... Те ще ти бъдат нужни за да стартираш дейността, когато бъде отменено извънредното положение.
Друг проблем, който специалистите виждат, е, че работодателят трябва да изплати 100% от възнаграждението, а след това вече да чака държавата да възстанови 60%. Броят на заявленията остава нисък и защото промените по постановлението все още не са обнародвани в Държавен вестник. Това обикновено кара бизнесът да се съмнява, че отново ще има някакъв капан или ново условие, което не може да покрие. Че моделът е неприложим, показва и статистиката. Едва 1223 фирми от цялата страна са кандидатствали по новата схема за подпомагане 60 на 40. Междувременно над 67 000 души в страната вече са без работа. Със заповед на образователния министър Красимир Вълчев, пролетната ваканция на учениците от 1 до 12 клас ще бъде съкратена от 17 до 20 април включително. Това се прави поради неотложна необходимост от наваксване на пропуснатото учебно съдържание и на заниманията на учениците по време на прекъсванията на учебния процес след предприетите спешни мерки. А над 1100 деца в Шуменско не се обучават дистанционно. Причината е, че нямат достъп до електронна среда. Според данните, 93% от 15 000 ученици в Шуменска област са обхванати от въведената заради коронавируса система за дистанционно обучение. Близо 7% от всички 15 000 ученици в област Шумен нямат интернет. Това практически ги изключва от заниманията онлайн. От всички 65 училища най-проблемни са тези в селата Браничево, Никола Козлево, Риш, Мировци и Памукчии. На места, за да продължи обучението, се грижат дори ромските медиатори, които съвместяват дейността си с превенция срещу коронавирус. Здравейте, казвам се Стефанов. Образователен медиатор съм към центъра Малите. За нас е в момента в тази ситуация извън редното положение. Е много важно ние да проследяваме всяко едно дете, дали е обхванато в дистанционното обучение. Ако децата, които не са обхванати в дистанционното обучение, ние им раздаваме учебни листове за домашни, как да може да се обучават. Защото това е много важно за нас, за образователната система. Освен онлайн платформи, по няколко телевизии бяха стартирани видеоуроци, за да се запази достъпа до образование. Те обаче също изискват техника. Въпреки това, интерес към обучението има. Правилният път е образованието, понеже без него не можем да постигнем почти нищо. Заради удължаване на извънредното положение, дните до 12 април ще са неприсъствени в училище, а с учениците, които не могат да участват в дистанционните занятия, ще се води допълнителна индивидуална работа, но след като бъде възстановен учебният процес. Спор между големите вериги магазини и българските производители. Причината е настояването на държавата за обособяване на половината от площа в магазините за българска стока. За хората, които произвеждат българските зеленчуци, е изключително важно да имат достъп до големите вериги, защото издържат целогодишно работници и полагат големи усилия, за да произведат родната стока. От Сдружението на оранжерийните производители обаче настояват всеки производител да продава стоката си във веригите със собствено лого, а не на стоките да бъдат в общ кашон. Крайно време веригите в България, казвам в България, защото в Европа не е така, да почнат да изкупуват продукция от българските земеделци. Никой не знае какво пазарува. Дали го пазарува от моята оранжерия, дали го пазарува от някой мой колега или дали това е някакъв нелегален внос. Както успяха хората за 3 дена да си преобразят производствата за шиене на маски и облекла, мисля, че на тях това ще им отнеме не повече от 3 часа. Висока е оценката за българското правителство спрямо мерките, които взима за борба с коронавируса. Расте обаче и тревогата за работните места. Българите възприемат заплахата от заразата все по-сериозно. Изводите са от независим експресен сондаж на Gallup International, проведен сред 901 пълнолетни граждани. 69% от пълнолетните българи в една или друга степен се страхуват, че те или техен близък могат да се заразят с коронавирус. Очевидно, преди месец обществото още не е съзнавало възможните размери на заплахата. В същото време обаче малко над 50% днес смятат, че опасността е преувеличена. От света.
Броят на заразените с коронавирус в Испания вече е над 150 000 души. Това съобщиха от Здравното министерство там. През последните 24 часа от COVID-19 са починали 683-ма. Според премиера Педро Санчес обаче, Испания е близо до момента, в който епидемията ще започне да отслабва. Започваме да поставяме пожар под контрол, каза той в почти празната зала на парламента. Повече от 300 депутати участваха дистанционно в заседанието заради регулациите, въведени за борба с коронавируса. А САЩ отбелязва мрачен рекорд. Близо 2000 са починалите от коронавирус само за денонощие. Това е най-големият брой смъртни случаи за 24 часа в света от избухването на пандемията. Вследствие на коронавируса, 500 000 души в света могат да бъдат докарани до бедност. Това твърди благотворителна организация Oxfam, като се позовава на проучвания на два университета. Вижте! Според организацията, това е първото увеличение на бедността в световен мащаб за последните 30 години. В доклада се твърди, че икономическата криза ще е по-тежка дори и от здравната. Според изчисленията, броят на бедните в световен мащаб е между 400 и 600 милиона. Резултатите идват пряко преди ключовите срещи на Световната банка, Международния валутен фонд и министрите на финансите на G20. От Oxfam призовава да се обърне по-сериозно внимание на развиващите се страни и да се разширят мрежите за социална сигурност. Около 40% от новите бедни биха могли да бъдат съсредоточени в Източна Азия и Тихия океан, а около една трета от тях в Субсахарска Африка и Южна Азия. А пандемията потенциално може да доведе до бедност половината от световното население от 7,8 милиарда души. По-рано тази седмица повече от 100 глобални организации настояха тази година развиващите се страни да се откажат от плащанията по дълга, което ще освободи пари в размер на 25 милиарда долара в подкрепа на техните икономики. Отново у нас. Община Русе постави мобилни мивки с препарати на няколко възлови места в града. Целта е чрез тях да се ограничи разпространението на COVID-19. Мястото на всяка от 10-те мивки е определено според пътникопотока на работещите граждани. Такива има на площадите и някои от пазарите. Те ще бъдат зареждани и обслужвани ежемесечно. А от общината се надяват мивките да не станат обект на набези от недобросъвестни русенци. В Бургас вече функционира и куклен кризисен щаб. Идеята е на театъра в Морския град и е насочена главно към най-малките. Повече разказва Давид Сокнаров. Пореден ден на карантина. Няма да говоря в цифри. Бъдете спокойни. Грижете се за вашите близки. Така започва кукленият кризисен щаб в Бургас. Идеята му е да представи какво правят куклените герои по време на изолация, а децата да получат съвети от своите любими персонажи. Освен ние, хората, бездействат и куклите в нашия театър. И че би било интересно да видим как реагират те, как се чувстват, какво размишляват по темата за вируса и борбата ни с него. Главната роля е отредена на кукленият генерал Мутафчийски, който да респектира, но и да дава полезни съвети. Той е снисходителен, добър е с чувство за хумор и по-скоро какво се случва след като той даде информация на децата и на героите, какво се случва с тях, това е обект на нашия разказ и на нашите кратки видеорепортажи. Въпреки тежката ситуация около вируса, куклените актьори продължават да радват децата. Признават обаче, че физическият досег с публиката им липсва. И на стадионите, ако футболът тече без публика, някакси друго се е да има отсреща хиляди очи, на които да те гледат и така. Малко ми е тъжно, точно заради това, че нямаме публика, не можем да чуем аплодисментите на децата, на родителите, но мисля, че пак всяко зло за добро. И тъй като куклите липсват на децата, актьорите правят виртуални срещи с мълчуганите всяка неделя, като ги срещат с техните любими герои. Бъдете спокойни, грижете се за вашите близки и моля ви, останете си вкъщи. Още новини от WebZone с Кристина Борисова.
Добър вечер и добре дошли в часа на WebZone. И тази вечер с екипа ни сме ви подготвили доза приятни и същевременно полезни новини. Започвам с първата, която идва от далечен изток. Трите най-големи оператора в Китай проведоха онлайн конференция, на която представиха нова услуга, наречена 5G Messages. Това е услуга, която се позиционира като алтернатива на кратките текстови съобщения или още SMS-и и е базирана на възможностите на мрежите от пето поколение. Към момента е известно, че 5G Messages ще предостави повече опции за обмен не само на текстови съобщения, но и на данни и съдържание, включително изображения и видео. И това не е всичко. Иновацията ще позволи на потребителите да взаимодейства с компютъра по нов начин. През чата ще стане възможно да се извършват цялостни услуги, например различни плащания. Очаква се подобни услуги да се появят и на останалите пазари по света. Повече начини за свързване с останалите, повече преживявания, нали така? Това могат да го потвърдят и обитателите на дом за възрастни хора в Остин, щата Тексас, с които се свърза холивудският актьор Матю МакКонахи. Звездата, носител на Оскар за главна мъжка роля, съпругата, децата и майка му се включиха в виртуално бинго, една от любимите игри на възрастните хора от щатите. Има публикуван запис от виртуалната игра, на който се виждат емоционалните реакции на участниците от старческия комплекс. Управата на дома се опитва да организира забавления на неговите обитатели, които са ограничени в апартаментите си заради мерките срещу разпространение на коронавируса. Неотдавна възрастните хора бяха поканени да участват в танцова вечер, като всеки излезе да танцува на балкона на апартамента си едновременно с останалите. А сега от света на киното се прихвърляме директно в музикалната империя, където ще потърсим колумбийската звезда Шакира. Тя заедно с съпруга си Жерар Пике и двете им деца Милан и Саша вече 3 седмици стоят под изолация в техния дом в Барселона. Явно напрежението около разпространението на коронавируса е потикнало поп и рок звездата да изрази мнението си публично относно предприетите мерки срещу пандемията. Постът в социалните мрежи е апелиран към правителството с това да преосмисли забраната за кратка разходка навън, която е особено важна за децата. Въпреки добрите си намерения, Шакира предизвика лавина от негативни коментари, повечето от които я обвиняват в безотговорност. Всеки ден ставаме свидетели на последствията от извънредната ситуация и затова целият ни екип ви призоваваме да бъдете отговорни към своето и това на вашите близки здраве. За финал оставих нещо извън темата за коронавируса. Оказва се, че черешовите дървета могат да компенсират парниковите емисии. Всъщност, едно черешово дърво може да погълне 9 кг парникови емисии годишно, увериха южнокорейски учени. Корейският институт за горски изследвания оповести, че черешовите дървета могат да са от полза за съкращаване на парниковите емисии, които допринасят за климатичните промени. Страната сега е по средата на сезона на цъфтежа на черешовите дървета, но излизанията навън са ограничени заради пандемията от новия коронавирус. Южнокорейци обикновено се събират в паркове и градинки като Куанджу, за да се полюбуват на цъфтежа на черешовите дървета. Миналият уикенд обаче малко хора се появиха на обществени места. Открих точния цитат за финал. Той е на Кобаяши Иса и гласи: колко странно е това да бъде жив подцъфнали череши. Така с пролетно настроение се разделяме. И така като никой или почти никой не ходи на публични места, от вкъщи най-добре се влиза в нашия сайт tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България. Приятна вечер! С тази информация се разделяме. След новините вижте какво ще бъде времето. От мен лека вечер, уважаеми зрители!